Теле, а че даш до един? Кой? Автомобила ли? Няма го, няма го. Рано е още. Чакаш малко. Теле, чаш няма да мога самичко. Какво няма да мога? Ами да го карам. Е, ти аз не можеш си кога да го подкараш. Я седи, седи малко, като че имаме работа. Ама не съм гладна, бе. Не съм питам гладна ли си, ма? Ако не седнеш. Ада, яй, дай. Това е баба на госпожа Големанова и приятелка на балата на чифката. Аха. Ето защо Големанов е толкова близък със шефа, разбира се. Той па вижте, тъй както го гледаш, преди една нишка от съдбините на България. Едно министерство. Каква била работа там, разбира се. Я гледай сега тук, гледай, гледай. Явиш баба Кицка, явиш местника. Чакай, колко ще се ти направи. Явиш местника, мико. Виждаш ли го, бати Овчо, а? А, почетай го, прочела си. Вестника, виж тук, вестника, бати Овчо. Абе, прочета го още оня ден! Прочела си го ти оня ден. То сега си носи вестника от редакция, ма още не е излязъл. Вестника тук, бати Овчо, я го виж. Та не е ли фотография? Фотография ли? Що рече друга дума? Ето, вестник фотография си там. Тук, бати Овчо, я го виж как си го хилил. Та не е Йовчо, бе! Йовчо, ма! Нали Йовчо ти казвам? Аз пък го взех за Йовчо! Шта ли да го правят, министър? Ще го направят. А, и тук, що ми викат, ще го направят? Е, да, бе, нали че това, че викам, че ще го направят? А, пък аз си викам приличам. Приличам. Пък тя ми вика, са царство дума да излезе баба Гитки. Пък аз си викам приличам. Пък тя ми вика, са царство дума да излезе баба Гитки. Да, но се чуй, пък аз си че да мръпне, бе. Покото е състояние, бе. А, моя прачелка, редактор на вестник, аз се запознаете. Госпожа си, приятели. Особено ми приятно да се запознаем! Вижте, значи и приглежте ли сте? Те разбрахте, ама какво работи? Значи и пише повестите сте! Тъй ли, приличай! Да? Ама за всеки случай да се пази! От какво да се пази? От какво да се пази? Кой да се пази, бе? А, бе! Ма нали така всеки случай се пази? От какво да се пази? Не ме викай как да го бе! Не са някой не се обаща. Кога ще дай да формирам? Оле! А не трябва да слугичката градина от мене. О, а вчера когато слугичката градина? Ами иди пак, ба! А, пак иди! Все си види в някоя клетка, плешвате деца, радва децата, ма! Айди! Йо, ще взете ли цяската ми? А, ще взе нещо, да ли ще отрека, ма! Иде се безпокой, къде не може да мълча! Здравейте!
Ям като вълк, сме като ръвец. Маме, много рано, но както и такива пациенти, нали? Няма, съжалявам, че мога да не помогна. Гледайте, ми запърваме това за друго. Казвам, кое е министерство? Земеделие! Земеделие! Да, земеделие, за тези спада комбинацията. А вчера посъждение. Тази сутрин, трапета, а сега земеделие. Те изтезе напред. И твърда ръка се иска тук. Много работа има. Гори ли ще усекат? Горите, горите! Това е най-пълно добро. На него трябва да се обърне особено внимание. Ей, сър, още утре ще се връзиш, ти ще ви кажа. Пред вас стои един стар земеделец. Стар приятел, ти вече не си същия. Аз също не съм същия. Вече имах миска, имах вървя. Ставаш по-важен, по-умен и по-всякакъв. Нов портрет трябва да се направя. От тези художници. Вие старши ходи от кожата. А тебе? Тебе ще дам. Тебе ще дам на читареш. Мен да ме. Комментар по-голове. Абе, този ще дори се оплашат. Може би още не изразвам. Без другите, без мене, колкото ви харесва, че пред вас стои един стар земеделец. Всичките реформи, всичките реформи и закони зависят от мене. Сега само шефа чакаме да се обади, може би... А, ето шефа, шефа, шефа! Да. Тук министър го е мал. Да. Какво, какво? Какво говорите за Бога? Каква оставка? Йо! Че е нормален си? Кой е толкова на мъжко? Ао, тръсна дявол! Какво става? Толкова ми е снесо и триста! Какво тук? Царите са договори с другите партии, той му дал свободата с оставка в кабинета. Как? Кои са те, бе? Как смеят да ми вземат министерство, което цел? Коп тия народ ми е дал? Но кой е големал? Никак бай големал! Господин министре! Те как... Вие как... Те как... Те за... Те за кои са мислят, бе? Кои? Вие какво са представляват от сей си? Ти какво представляват от сей си? Вие кои сте? Всички вълчка! Вън! Йовчо! Никак Йовчо! Аз съм тук министр! Аз съм царя! Аз съм... Шефа! Аз съм... Аз съм тука царя! Ясно! Браво! Браво!